Здравейте, уважаеми зрители! В днешният епизод на подкаста Очи в очи ще си говорим на здравна тематика. За наш гост сме поканили тук Емил Велков, който е технолог и основател на биокомпанията Аутобиотик. Здравейте, господин Велков! Радвам се, че сте наш гост. Разкажете ни за вашият опит, за вашата компания, за постбиотиците и въобще да започнем тази необятна тема. И всъщност с нея да отговорим и на много от въпросите на нашите зрители, които предварително бяха отправени към нас. Най-напред искам да поблагодаря за поканата. За мен е чест и удоволствие да присъствам тук. Компанията ни е създадена още 1996 година, като в началото единствената им функция беше развитие в млекопреработването. Тоест, занимавахме се с развитие на технологии, с инженеринг, с създаване на машини и съоръжения, свързани с млекопреработването. А през годините вие сте отваряли представителства в Беларус, в Русия, в Украйна, ако не се лъжа. В момента те работещи ли са? Да, както са работили, така и работят. Мога да кажа още по-професионално, тъй като с годините се натрупва професионален опит. Дори, може би, за да навлезем в дебрите на млекопреработването така дълбоко, са виновни именно тези представителства, защото в България пазара е малък и доста консервативен в отношение на производство на млечни продукти. Основно произвеждаме кашкала, сирене и кисело мляко, докато там пазара е огромен и от друга страна се произвеждат много различни млечни продукти. Затова и опита, който се натрупа и за производство на оборудване, и за производство на закваски, и за технологиите, основно идва оттам. Всъщност, как от Екоком стигнахте до Бибиотик? Преди 10 години компания Екоком създаде предприятие Аутобиотик, което произвежда един от продуктите си и той е бибиотик. Какво всъщност е микробиом и каква е разликата между постбиотик, пробиотик, синбиотик, пребиотик за потребителите, включително и за мен като един обикновен гражданин, който вижда и чува от реклами, от това какво му се предлага в аптеката? Е изключително интересно да чуя от вас като професионалист и създател на такъв тип продукти, кои са най-ефикасни и каква всъщност е разликата между едното, другото, третото, че и четвъртото? Да, семейството на биотиците се разширява и се увеличава. Всъщност може да се каже, че биотиците към ден днешен съдържат 4 основни продукта. Това са пробиотици, пребиотици, симбиотици и най-новото поколение биотици, това са постбиотиците. Всъщност ние всички най-добре познаваме пробиотиците, като че ли най-често са ни препоръчвани, най-често сме насочвани към тях, но дали това пък е най-ефективното като медикамент? Пробиотиците са създадени още през 60-те години, така че те имат полувековна история. Пробиотиците, всички сме чували за тях, всички знаем за техните милиарди полезни бактерии, които се намират в състава им, само че не всички знаем какво те трябва да направят в организма ни, за да принесат полза за нашето здраве. А те трябва да направят едно единствено нещо. Тоест, достигайки до благоприятни условия в червата ни, те трябва да започнат да разграждат приетата от нас храна, превръщайки хранителните вещества в други вещества, наречени метаболити. И това е единствената им функция – да създават, да произвеждат метаболити. Именно метаболитите, които произвеждат пробиотичните бактерии, са ценните за организма, а не самите бактерии. Тези биологично активни съединения, метаболитите, са изключително ценни за нашия организъм и без тях организмът просто не може да съществува, както без вода, въздух и гравитация.
за да произведат тези метаболити, първо, бактериите, които се намират в пробиотика, трябва да достигнат червата. На пръв поглед всичко е елементарно. Гълтаме таблетка, приемаме бактерии. Само че не е толкова просто. Първо, за да достигнат до червата ни, пробиотичните бактерии трябва да преминат еволюционно създадените механизми на организма за борба с чуждите бактерии. Тоест, като бактериите прияти в храната. Тоест, ние консумираме храна, която е пълна с бактерии, независимо, че тя е приготвена по някакъв начин, с термична обработка и така нататък, защото в околната среда се намират изключително много бактерии, които попадат върху храната. Освен това, ръцете ни също са пълни с бактерии, които ние също поглъщаме. И еволюцията, за да се предпази от тези чужди и вредни за нея бактерии, е създала такива механизми като слюнката, като стомашния сок, като жлъчните сокове, които да се борят с всички чужди микроорганизми. Така че много от пробиотичните бактерии едва ли ще ги преодолеят и много от тях ще загинат по пътя си към червата. Без да са произвели метаболити. Не, метаболитите трябва да ги произведат в червата. Но първо трябва да стигнат до там. Затова казвам, че много от бактериите ще загинат от слюнката, солната киселина в стомаха и жлъчния сок. Тези, които достигнат до червата, там трябва пък да намерят благоприятни условия за популацията си. За да започнат да произвеждат метаболити, бактериите трябва да се развиват, т.е. да се делят. Само че в червата съществуват изключително огромно количество ензими, бактериоцини и най-различни други антимикробни вещества, които са произведени от нашите собствени бактерии за борба с чуждите и защита на себе си. Там, при това положение, също много от пробиотичните бактерии ще загинат именно от тези антимикробни вещества. Трето, в червата ни те трябва да намерят подходящи хранителни вещества за развитието си. А ние не винаги се храним с подходящи за бактерии хранителни вещества. Освен това, храните, които съдържат пестициди и всякакви други химии, консерванти и така нататък, също потискат развитието им. Което означава, че много голяма част от тях също няма да се развият. И четвърто, и може би най-важното, е, че бактериите, пробиотичните, които се намират в пробиотика и все пак остават по някакъв начин в червата ни, за да съществуват заедно с нас, трябва да са биосъвместими с нашата имунна система. А те се явяват чужди, защото са произведени не в нашия чревен тракт, а извън, което означава, че са несъвместими с имунната система. И имунната система, както всеко чуждо тяло, което се намира в нашия организъм, го разпознава като чуждо, потиска го и го изхвърля от организма по естествен начин. Обикновено пробиотичните бактерии се изхвърлят от организма в течение на 1-2 дни. Или извода е, че пробиотичните бактерии, попадайки в червата ни и в организма като цяло, се срещат с непреодолими фактори за тяхното развитие. И поради краткото си пребиваване в него, както казахме, ден-два, не могат да произведат тези метаболити, тези изключително ценни за нашия организъм вещества, които би трябвало да произведат и съответно не могат да допринесат голяма полза за здравето на организма. Вторият биотик е пребиотикът. Също известен. За пръв път се появява 1995 година. Пребиотикът, общо казано, може да се нарече просто, е храна за пробиотичните бактерии. Само че е храна не само за пробиотичните, а за всички останали бактерии. Така се рекламира повече, че е храна за пробиотичните бактерии. Тоест, това са хранителни вещества, основно въглехидрати, до някъде белтъци, които се усвояват от бактериите, а не от човешкия организъм. Пребиотикът може да се каже, че при нормална, здрава човешка микробиота
Има смисъл да се употребява. Защо? Защото се явява храна за нашите собствени бактерии. Те се чувстват добре, има с какво да се хранят, съответно всичко е наред. Само че при дисбиотични състояния, т.е. нарушена микробиота, нещата са малко по-различни. При дисбиотично състояние на организма, пробиотичните бактерии в него намаляват за сметка на рязкото увеличаване на патогенните бактерии. А пребиотика е хранителна среда. То е храна както за едните, така и за другите. Така че ще се развиват и едните, и другите. Освен това, принципно, патогенните микроорганизми се развиват много по-интензивно, отколкото пробиотичните. Те са причинители на болести и патогени. Точно така. Това са вредните бактерии. И тогава се получава като следствие, че патогенните бактерии, т.е. вредните бактерии, които първоначално са повече, а се развиват и по-интензивно, ще се развият повече, отколкото пробиотичните. Следствието е, че при дисбиотични състояния, т.е. при нарушена микробиота на организма, използването на пребиотици не е желателно, защото може да доведе до още по-големи последствия. Усилията да се намери пребиотик, който да действа избирателно, като храна само за пробиотичните бактерии, се оказаха толкова несъстоятелни, колкото и усилията да се намери антибиотик, който да действа избирателно само на вредните, а не на полезните бактерии. Това е за пребиотиците. И последния, или предпоследния, но последния, който досега е известен, е симбиотик. Симбиотика е комбинация между пробиотик и пребиотик. Тоест всичко, което важеше за пробиотика и пребиотика, важи и за симбиотика. И накрая стигаме до постбиотика. Постбиотика е съвършено нов продукт от гамата на биотиците, който идва да замени недостатъците на постбиотиците, на пребиотиците и на симбиотиците. Постбиотикът съдържа именно тези биологично активни вещества, които би трябвало да произведат пробиотичните бактерии в нашите черва, за да допринесат полза за организма. В постбиотикът няма живи бактерии. Бактериите в постбиотика са умъртвени, инактивирани, или така, те са под формата на така наречените лизати. Тоест една умъртвена бактерия, умишлено умъртвена, се казва лизат. Така че постбиотикът съдържа само метаболитите и лизатите, т.е. умъртвените бактерии. Не съдържа живи организми, поради това няма кой да се бори с имунната система, с солната киселина, с всичките антимикробни вещества, бактериоцини и прочие, които се намират в организма на човека. Тоест, приемайки постбиотик, ние приемаме наготово всички метаболити, които би трябвало да произведат пробиотичните бактерии от пробиотика в организма ни. Връщам ви обратно на името бибиотик. Има ли някакво конкретно значение и вложили ли сте някакъв скрит вътрешен смисъл в това какво означава самото име? Да. Бибиотик се състои от би и от биотик. Биотик е събирателно название на всичко свързано с бактериите. А би означава две. Тоест двоен биотик. Защо двоен? Защото нашия продукт е свързан както с продуктите на живите бактериални клетки, т.е. това са метаболитите им, така и с инактивираните, умъртвени бактериални клетки, които съдържат не по-малко полезни вещества от тези, които са произвели живите. Защото всички ензими и прочие вещества, които ферментират храната и които синтезират различни биологично активни вещества, се намират в клетката. Така че умъртвената клетка
намирайки се в организма, след разграждането й, отделя именно всичките тези ценни метаболити, които са необходими за организма. В организма съществуват не само живи клетки, в микробиотата има не само живи клетки, а те постоянно се делят, едни се произвеждат, а други умират. В природата няма празно място, затова мъртвите клетки, които се намират в нашите черва, също имат своята функция и са изключително полезни за здравето на организма. Колко време се задържа постбиотика в организма? Казахте, че пробиотиците се задържат до 2 до 3 дни и биват напълно изхвърлени от тялото ни, а постбиотика колко време се задържа в тялото ни? Постбиотикът не се задържа в тялото, той си върши работата обикновено за 24 часа, след което неговата директна функция свършва. Само че постбиотикът има дългосрочно действие поради това, че той регулира и модулира нашата собствена чревна микробиота. А това вече е дългосрочният ефект. За една здрава чревна микробиота ще си върши работата, която трябва да върши. Всъщност това е технология, която вие сте измислили и вие произвеждате в ваши собствени лаборатории, нали така? Постбиотика го произвеждаме в нашето предприятие Аутобиотик в град Плевен. Продукта го създавахме повече от 4 години, за да стигнем до това решение, което е в момента. От колко време е на пазара в този си вид? В този си вид на пазара е от половин година. Току-що започва активно да се продава. Много малка част от хората познават такъв продукт и знаят и са чували въобще за термина постбиотик. В момента течат и клинични проучвания за продукта, по-подробни, макар че вече имаме такива, които потвърждават, че продукта работи. Но основното, което мога да кажа е, че не ние казваме, че продукта работи. През 2021 година, средата, Международната научна асоциация по пробиотици и пребиотици излезе с 5 постулата, т.е. 5 аксиоми за механизмите на действие на постбиотиците. И това е, че първо, постбиотиците регулират собствената микробиота. Второ, че постбиотиците подобряват бариерната функция на епитела. Третото е, че постбиотиците регулират имунната система. Четвъртото е, че постбиотиците регулират метаболизма в организма. И пето, че постбиотиците взаимодействат с нервната система. По-голямо научно признание за постбиотика, здравен му кажи. Тоест, на световно ниво, научната общност единогласно казва, че постбиотикът е работещ продукт. А могат ли да помогнат постбиотиците, защото това е продукт, който е създаден с използването на лактоза за хора и малки деца, бебета включително, които са алергични към лактоза? Да, постбиотикът може да помогне при лактозна непоносимост, защото съдържа ензима лактаза, който разгражда лактозата до глюкоза и галактоза. Разграждайки лактозата, той ще помогне за преодоляване на лактозната непоносимост. А може ли да се предозира с постбиотик? За сега няма наблюдения за възможни предозирани и странични ефекти от постбиотика, но въпреки всичко е хубаво да се спазва препоръчителната доза. Имам чувството, че последните години някак си набра популярност и една колонотерапия, мисля, че се нарича, в която предлагат като част от тази терапия и вътрешно посяване на биотици, постбиотици и пробиотици. Какво мислите за тази интервенция и виждате ли смисъл в нея?
Основната цел на колонохидротерапията е да помогне естествените процеси на детоксикиране на дебелото черво. За естествените процеси на детоксикиране на дебелото черво е отговорна чревната микробиота. Тоест, интоксикиране на червата може да се получи при нарушена чревна микробиота. И тогава да възникне необходимостта от колонохидротерапия. Само че при това положение ние се мъчим да разрешим следствието, а не причината. Защото причината е нарушената микробиота. Смятам, че е по-правилно да отстраняваме причината, а не следствието и съответно да се погрижим за нашата чревна микробиота. Например, използвайки постбиотик. А при една здрава микробиота, детоксикацията на организма ще се извърши от нея, а не от различни процедури. А що се отнася до втория момент, който предлага колонохидротерапията, то аз смятам, че това е безумна идея и напълно безсмислена. Тоест да колонизираме нашия чревен тракт с пробиотици. Още в ранното детство, максимум до 3 годишна възраст, се оформя имунитета на човека. Оформя се заедно с съществуващата в него микробиота. Имунната система запомня като с баркод генетичните особености на микроорганизмите, които живеят в нея. След което обучението е завършено, имунната система вече умее да създава правилните антитела и всяка чужда бактерия, която постъпва в организма ни с неидентифициран геном, се възприема от нея като чужда и целият организъм с всичките си механизми започва борба срещу него. Тоест, според вас това е една безмислена терапия. В резултат възниква естественото му отхвърляне от организма. При това положение постбиотичните бактерии по никакъв начин не могат да колонизират червата ни. Има спекулации, че тя може да бъде и опасна, ако човек е с пропускливи черва. Предполагам, че и това не е далеч от истината. Т.е. че е добре, ако някой все пак реши да се подлага на такава процедура, да си направи изследване на червата, да не би да се окаже, че са му пропускливи. Да, това е възможна реакция на организма. Действително, приема на пробиотици при пропускливи черва е под въпрос. Когато говорим за пробиотици, постбиотици и изобщо биотици, винаги те някакси са свързани с антибиотиците и обикновено масово хората знаят и вече са научени, че ако пият антибиотик, всъщност е логично да си вземат и пробиотик или въобще някакъв биотик. Каква е точно връзката между антибиотика и биотиците като цяло и всъщност доколко постбиотика играе важна роля в предотвратяване на вредните последствия от антибиотиците? Антибиотик също е биотик, т.е. той също е свързан с микроорганизмите. Защо е свързан с микроорганизмите? Защото той е един от метаболитите, които произвеждат някои дрожди, бактерии и така нататък. И той е антимикробно вещество. Целта на антибиотика, произведена от съответните бактерии или дрожди, е да се бори с другите, за да съществува сам. За съжаление, антибиотиците не са селективни. Т.е. употребявайки антибиотик, загиват освен вредните за нас бактерии, така и полезните. Съответно намаляват и метаболитите
които произвеждат тези полезни бактерии. Организмът започва да чувства недостиг на метаболити и съответно постбиотика е изключително полезен при антибиотична терапия, защото ще компенсира организма с недостигащите метаболити. Освен това, той ще помогне за възстановяване на човешката чревна микробиота след антибиотичната терапия. Тоест, една от силите на постбиотика е именно използването му, приемането му по време на антибиотичната терапия и след нея. А колко след нея? Как всъщност, ако сме пили антибиотик, от момента на първото хапче или на първият приема на антибиотик ли започваме с постбиотичното лечение? То всъщност не е лечение, с приемането на постбиотик и доколко след като сме приключили с антибиотичното лечение, продължаваме да приемаме постбиотик? Постбиотик трябва да се приема веднага с започването на антибиотичната терапия, защото само няколко часа след приема на антибиотик ще започнат драстично да намаляват нашите полезни бактерии и съответно техните метаболити, които би трябвало да произведат. Затова постбиотикът започва да се приема с антибиотичното лечение и продължава след него минимум поне една седмица. Желателно е поне 10 дни. Това е времето необходимо, за да може постбиотика да повлияе за възстановяване на чревната микробиота. Използването на пробиотици при антибиотично лечение също е безсмислена затея, защото антибиотикът просто ще ги унищожи. А има ли храни, които са естествено богати на постбиотици? Ако има такива, кои са тези храни? Погледнато научно, постбиотика съществува от векове. Например, киселото мляко. Киселото мляко, освен двете млечно-кисели бактерии, от Bacillus bulgaricus и Streptococcus thermophilus, които се намират в него, съдържа и всичките метаболити, които са произвели те по време на ферментацията на киселото мляко. Приемайки кисело мляко, живите бактерии в него ще загинат най-вече от солната киселина в стомаха, така че в червата ни ще попаднат метаболитите, които са произвели двете млечно-кисели бактерии и инактивираните от солната киселина бактерии. Така че всички чудотворни ползи на нашето кисело мляко идват не от живите бактерии, които се намират в него, а от умъртвените от солната киселина такива и метаболитите, които те са произвели при ферментацията на киселото мляко. Също се отнася за киселото зеле, за киселите краставички, за туршиите и прочие ферментирали продукти. Може да се каже, че хлябът също е постбиотик. Защо? Защото съдържа лизатите, т.е. умъртвените клетки на дрождите и бактериите, които се намират в маята и се използват за втасването на хляба. Мая или квас? Кое е по-полезно? И едното е полезно, и другото е полезно. И едното са дрожди, и другото са дрожди. В кваса има повече бактерии, в маята има повече дрожди. Въпросът е малко комплициран, но независимо дали било от квас, дали било от мая, при всички положения хляба ще съдържа умъртвените от температурата дрожди и бактерии, както и техните метаболити, които са произвели по време на втасването на хляба. Дори може да се каже, че и бирата и виното също са постбиотични напитки, защото те съдържат метаболитите на дрождите, от които са ферментирани. Така че постбиотиците съществуват от древността и са доказали с годините ефикасността си. Не е случайно ферментиралите продукти до ден днешен се използват масово на световно ниво. Затова и лекарите и учените спокойно се отнасят към постбиотиците като напълно безопасни и ефективни пробиотични продукти.
Вие споменахте преди малко за българското кисело мляко. Това е един продукт, с който съм сигурна всеки един българин много се гордее. Всъщност България има традиции в неговото производство и това е много логично свързано и с вашия бизнес. Тоест това, което вие създавате, всъщност има много дългогодишна история и традиции в България. Каква точно е връзката на киселото мляко и на бактерията, нашата си българска, която, как се казваше, Bulgaricus? Lactobacillus bulgaricus. Всъщност това е наш български, създаден и открит тук в България бацил, или въобще правилно ли е така да се каже? Или това е някакъв вид точно биотик? Не, Lactobacillus bulgaricus е млечно-кисела бактерия, която е открита от Стамен Григоров и затова е позната и затова е наречена даже като Bulgaricus от България. Това не означава, че я няма на друго място в света, напротив има я. Lactobacillus bulgaricus е растителна бактерия, условно казвам растителна, защото тя не е човешка, тя не се намира в човешкия микробиом, а по растенията. Въпреки всичко, ползите от нея са доказани, само че, както казах, не е от самата жива бактерия, която в нашата микробиота много трудно може да се развие, а от метаболитите, които тя е създала в киселото мляко. Тоест, ценното на киселото мляко е не, както си мислехме допреди, че е от Lactobacillus bulgaricus и втората бактерия Streptococcus thermophilus, а е от метаболитите и инактивираните клетки на тези бактерии. Остана и едно друго въпросче, което ми се струва, че е добре да засегнем, именно в този период от годината, който е свързан с всякакви видове вируси и неизбежно ние се разболяваме през зимния период, децата ни се разболяват. Каква е връзката между постбиотика и вирусите и може ли да се взима като превенция за вирусни заболявания? Ако имунната система получи помощ отвън, тя ще се справи с болестта по-бързо. Антивирусните препарати имат за цел именно активиране на имунните отговори. Така работят и ваксините, така работят и антивирусните препарати, така работят и витамините, и те са за активиране на имунитета. А постбиотикът представлява изключително силен имуномодулатор. Тоест, той регулира имунната система и поради това е изключително полезен при вирусни инфекции. Мога да кажа, че от опит, обикновено за 24 часа, независимо от вирусната инфекция, постбиотикът изправя на крака. Именно като силен имуномодулатор той е подходящ и за всякакъв вид други имунологични проблеми. Можем ли да кажем, че той е подходящ за абсолютно всички групи хора, включително и за хора, които са с диабетични проблеми, с инсулинова резистентност? Вече разбрахме за бебета и за бремени, че е подходящ, но от гледна точка на диабета и инсулиновата резистентност, има ли проблем с това диабетик да приема постбиотик? Не. Постбиотикът могат да го приемат абсолютно всички. С всякакъв вид проблеми. И накрая за финален въпрос запазих един малко по-личен, тъй като аз имам бебенце на няколко месеца, на което му се наложи и от деня на раждане и в последствие да бъде извършено антибиотично лечение и всъщност повече от един месец общо му се събира прием на антибиотик. Виждам, че вие имате продукт, който е за 0+. Той може ли да се дава в такива случаи? Каква е дозировката и за това ли е предназначен конкретно за антибиотично лечение и да бъде даван заедно с него? Да, жалко, че не сте познали продукта малко по-рано, по време на антибиотичното лечение. Той тогава ще бъде изключително полезен, защото ще да компенсира недостига от метаболити в организма на детето. Въпреки всичко, след антибиотичното лечение, особено при дълго такова, е много важно възстановяването на неговата микробиота. За да се възстанови микробиотата, постбиотика е изключително полезен и би трябвало да се използва. Дозата за малките деца е половин шишенце, може да се разтваря в мляко, във вода, няма никакъв проблем как може да му се дава.
и е препоръчително. Много ви благодаря за това гостуване. Отговорихте на всъщност всички въпроси, които си бяхме предвидели с помощта и на нашите зрители. Аз лично успях да си обясня много процеси, които не ми бяха ясни, както и да получа разяснения по много определения, които също си признавам, че не бях добре запозната. Така че изключително ви благодаря за това изчерпателно интервю и за това, че просветлихте и мен и съм убедена, че и нашите зрители по тази много важна за здравето ни тема. Беше ми изключително приятно. Радвам се, ако съм помогнал с нещо, както на вас, така и на аудиторията ви, за изясняване на все пак един съвършено нов продукт на нашия пазар, като постбиотикът. Надявам се, че ще допринесе за по-доброто здраве на всички. Това беше всичко от нас за днешното издание на Очи в очи. Ако искате да разбирате първи за новите епизоди в каналът ни, не забравяйте да се абонирате, като натиснете бутона Subscribe тук отдолу.